Тебе ли най-вече? Ти ще скачаш ли там? Няма ли да скачаш? Къде отиваш? Не скачай, моля те, остани. Сега е момента. Септим ще хване панела и ще го постави. Браво, Септиме, браво. Това е най-големия майстор на панелите, Септим Шериф. С помощта на Живко. Това панел си е бая голям, некъде ми се, че е около тони 200. Ама трябва да се коригира от мене. Да бе. Само тебе снимам. Сега ще му почисти, браво бе, Септиме. Трябва да видим нещата отблизо, дали си вършиш работата добре, бе, човек. Не мога да стоя отдалеч аз, да видя този фитил, ще го изрееш ли, няма ли? Внимателно ли ще го изрееш? Мисля, че това е края. Нещо да кажеш за финал? Много кратко време, много да се време да Жалко. Айде, финиш. Това не храни. А? Еми... Не съм. Номер 6. Окей, ще чекаш една бира. Финиш. Финиш